Да, разбира се. Бихме могли да ви предложим нашия любим десерт, който е ягодово суфле, което ние сами си правим. Изготвя се само единствено от биопродукти. Ползваме биомляко от свободно пасящи шварцвалдски кравички, яйца от черни шуменски кокошки и бейби ягодки, ръчно брани от дечица-близначета. Да, на цена е от 17 лева, но все пак нека да допуснем, че вие не плащате само за храна, вие плащате и за един цял experience. Може да го вземете и за вкъщи, няма проблем. Предлагаме кутийки на специална цена от 5,90, които са правени от нашата млада дизайнерка, чиято мечта винаги е била да дизайнва кутии за храна за вкъщи.